Здравейте, уважаеми зрители! През август фолклорна трапеза ви показва рецепти от определени етнографски области. В първия брой за този месец видяхме как се правят едни от най-характерните ястия за родопската кухня. Във второто издание на предаването събрахме рецепти от три селища, разположени в Тракийската етнографска област. В третия брой на фолклорна трапеза за август гостувахме в селата Асеновци и Ценово и в град Априлци, които пък се намират в Северна България. За днес смятаме да продължим с поредицата от ястия, заснети от нашия екип в различни селища, които се намират в Северняшката фолклорна област. И вече е време да бъда по-конкретна. За тази наша телевизионна среща планът включва селата Писарево, Мерданя и Козаревец. И трите се намират в Великотърновска област. В финалната част на днешното предаване, в минутите на рубриката Етнонаходка, ще ви представим Мариана Вълкова и дейността на децата от кръжок Сръчковци и групата за автентичен фолклор към Народно читалище Никола Йонков Въпцаров, град Хисаря. Всички те неотдавна бяха участници в инициативата Споделени традиции път през времето, съпътстващо събитие на 8-я Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, който всяка година се провежда в град Хисаря. Това предстои за днес. Сега започваме с танцово изпълнение от Северна България. Това хубаво дайчово хоро, сега е време за първата рецепта за днес.
Първото селище, в което ви каним, е село Писарево, община Горна Оряховица. Там екипът на фолклорна трапеза гостува на групата за изворен фолклор при клуб на пенсионера Янтра 96 с ръководител Петър Георгиев. Предлагаме ви да видите как се прави една от най-старите и изпитани рецепти в селото – яйца с лук. Как се казвате вие? Аз се казвам Николинка Велчева. От Писарево съм родом и в Писарево сега, за сега живея. Любопитно е да научим тази рецепт. От кого я знаете? От кога датира? От на свикърва ми, от свикърва и съм. От бабата съм я научила. Тя там има насреща. Она е баба, тя много я готвеше, в същия ги вече готвеше. То тогава са по-големи били и семействата, така и за готвеше я често. От нея видя свикърва ми, след това и не е готвила много вече. Това е ежедневно ястие, да, не е празнично? Да. Не е празнично ястие. Лук, задушава се така лука, нали, и след това яйчецата, ние който... Яйца и лук е имало в изобилие, да, предполагам, както и сега. Да, и сега го има. Ами, тъй. Какви продукти включва, освен вече споменатите? Яйцата, като подправки. Червен пипер и чер пипер. Това е всичко. Да, това е. Нека да кажем няколко думи за този съд. Този съд е от много години. Тъс баба го и ползвала много години и аз го сварих. Малко го ползвах, свикърва ми така, печах ми за сбора зели вътре в пища, така други работи сме пекли, тикви. Сега се пази като реликва, да, тук, да започваме с готвенето. Да, почваме, нарязваме най-напред лука. Като количество е много, вижда се и да, в купата има. Друго няма, то е подложка така на яйцата, и тя, като се изпържи да се запече, остава и по-малко, не е толкова много. Колко е, около килограм? Ами килограм. Килограм и горня, и горница може да има, може би. И... Гледате ли се в днешно време по, градина, по градините, да, зеленчуци? Зеленчуци имам и от всички. Доматите, чушки, лук си съдим. Всякакви зеленчуци съдим. Даже и животни си гледам, искат сме на село да си намираме работа. Храним си пиленца, прасенца. Много от горнооряховските и лясковските села са градинарски села, да, така наречени, да, от времето. Тук, да, така ли е било? Така беше. Моя баща е бил голям градинарин. Свекъра ми беше голям градинарин. Са ходили много по пазари. По чужбините, да, излизали ли са? По чужбина, да. Баща ми, свекъра ми и този дядо Велчо, дядо му на моя мъж, той е бил газда в Румъния много години. Свекъра ми е там като продавач бил. И са живели много години там. Какво означава газда? Ами той е ръководил хората. Вземали от село много мъже и ги е командвал какво да работят. То стоише работи, оно е тъй. И той се занимава с... Той им плаща, той всичко и зато и са го наричали газда. Той само с това се е занимавал. И сина му бил край него. И зитьовите си даже вземал. Неговите си хора. Да сложим сега и олиосито. Значи като първа стъпка, сега ще се запържва лука. Запържва лука. Сложим и малко солчица. Ръка, че да не взема много с лъжицата. Какво има да се добави още? Да се добави малко водичка, ще сложа, да се задуши. Маличко. Работата по приготвянето на яйцата продължава. На какъв етап сме в момента? Ами, лука се е задушил вече, запържил се и ще сложим сега малко чер пиперец. И след... На око? На око, да. След това ще сложим и червен пиперец. След като вече подправките са сложени, да, какво следва? Следва вече да го махнем от котлона и ще го сипим в този гивеч. Ще затуля.
Това е подложката на ястието. Подложката на ястието е. Лука се задуши. Сега ще го метнем в това, в фурната малко. И тогава ще сложим яйцата. Колко време ще престои във фурната? Ами към 10-15 минути, 20. И ще го извадим и тогава се свичи. Ще слагаме яйцата, пък ще чукнем. Докато чакаме да ни кажете какво е за вас народната песен и особено тази от Писарево. Не, от Писарево. Аз пея към хора, към автентичния хор тук в клуба. Откак съм почнала в клуба да ходя, постоянно съм пяла и към читалището, след това и към клуба. Какво носи песента? Как я чувствате? Много хубаво се, така човек се развеселява, отпуска се от ежедневието. Ходим на много места, нашия ръководител ни води, обикаляме България на фестивали, на едно друго. Навсякъде сме ходили и пак ще продължаваме да ходим. Много хубаво се представяме и с медали сме си идвали. И той с медали си идвал. Изчакахме колкото е необходимо. Можем да пристъпим към следващия етап от изпълняването на тази рецепта. Да. Нека да видим как изглежда лука. Лука се позапекал. Сега ще го извадим. Така трябва да изглежда. Да. Следва да чупнем яйчицата едно по едно. Ще им направим най-напред така гнезденца с лъжицата, къде ще ги поставим. За да не се разливат. Да, да не се разливат. Вече изглежда и апетитно, да, и красиво. Да, сега следва да... Малко солчица. Отгоре ще ги посипим. Така, защото усолихме яйцата, ма тия, нали, те да са соленички. Сега и малко червен пиперец. Ще им сложим. Метнем пак наново във фурната да се позапика. Обратно във фурната. Да. Уважаеми зрители, предстои да видите завършена рецептата лук с яйца. Нека да ги извадим от фурната, за да видят зрителите. Красиво изглежда. Изглеждат много хубави. Сега да сипим. Така завършва тази рецепта, уважаеми зрители. Благодаря ви за усилията, които положихте и живот и здраве желая на вас. Да. Който ни е гледал, да си ги наготви и да види колко са вкусни. Яйца с лук на фурна. Необходими продукти. Лук 1 кг. Яйца 8 броя. Олио 100 мл. Сол, червен пипер и черен пипер на вкус. Дракнала е ганка, жанам да годе за кани. Дракнала е ганка, жанам да годе за кани.
След като днес вече бяхме в района на Горна Оряховица и по-конкретно в село Писарево, сега се насочваме към село Мерданя, което се намира в община Лясковец. В този район на България едно от най-характерните ястия е капама. Как се прави тя, ще научим сега. Заповядайте с нас на гости на певиците от групата за обработен фолклор Авлига към клубта Пенсионера Надежда с художествен ръководител Цветанка Христова. Добра среща! Благодаря! Как се чувствате? Ами, малко притеснена. Уважаеми зрители, намираме се в обновения клуб на пенсионера и инвалида Надежда, тук в село Мерданя. Много е хубаво около нас. Радвате ли му се на този клуб? Да. Много му се радваме. Какво е за вас, за вашите приятелки? Да, тук всеки ден се събираме на кафенци. Рождени дни, празници, всички се празнуват тук. Това е нашия втори дом. Повода за гостуването на нашия екип в Мерданя са рецептите, които избрахте да представите в фолклорна трапеза. Нека да кажете вие какво ще готвите. Капама ще готвя. Колко старо е това ястие? Много старо. Нашите баби учите, само че те други имена. Не са знаели какво е капама, ами селско ядене. От колко време си го готвите, много вие самата? Много отдавна. Как се казвате? Йорданка Радева Боева. Нека да кажете какви продукти включва капамата. Капамата, свинско месо, пилишки, бучета, наденички, ориз, зели, бекон. Като подправки кои? Ами подправки прави марината на месото, което престоява 24 часа. Тук съм го правила вкъщи, ще го добавим. Слагам вътре сок от мариновани краставички, царска трошия, соя сос, горчица. Много богато ястие. Да, много аромати, градински чай, майорана. Да, нека да видим как се приготвя, с какво ще започнете. И започвам най-напред горчица ще сложа. Слагам горчица и една лъжичка и малко повече да бъде. Правим пипер. Малко чер пипер. Майорана. Каква е тази подправка? Това е билка такава. Виждате ли си? Имам си в къщи. За какви ястия е подходяща? Меса. Градински чай малко. Няколко листчета. Малко солчица. Соя сос. Бележички. И това е маринатата от краставичките. И започвам да си редя месото вътре. Чакай най-напред да разбъркаме. В тази марината трябва да престои 24 часа. В хладилника. Да. Какво трябва да е месото? От какво? Пилишко, каквото. Тук сте подготвили колко вида месо? Но тук е свинско месо и пилишки бучета. Кое е особеното на това ястие? Колко време се приготвя първо? 5-6 часа се пече на тих огън.
и подправките. Обикновено за празници ли го правите, да, или? Децата като са, си идват събота, неделя. Задължително в гювеч? Да. По-хубаво става яденето. По-вкусно. Приключи подготовката на месото за капамата. Сега какво следва? Сега започваме да си нарежем лук. Преминаваме към втория етап от технологията за приготвяне на капама. Лука вече е нарязан, да, намира се в тигана, подготвяне, заготвяне. Какво следва сега? Ще сложим зелето. Как си приготвяте зелето в мерданя? Ами в каче го правим, като стане вече готово и го правим в буркани. По-дълго ли се съхранява в буркани? Да, и през лятото можеш да го ползваш. Докато вече, нали, като и в кач или каквото да бъде, получава една миризма и не е приятно за ядене. А отглеждат ли се тук големи насъждения зеле? Имате ли? Че много малко го отглеждат. Всеки се слага в градината по-малко, колкото... За семейството? Да. Сега добавяте олио. Да, добавяме олиото. Една чаша олио. И го слагаме вече на огъня. Да се запържи. Това е предимно зимно ястие. Да. Лятото можеш с картофи да се направиш. С прясно зеле. Сполучливо ли? Прясно не. Прясно не. Лукът и зелето се пържат. Пържи. Така. Сега? Сега сложим и ориза. Оризът като количество колко е? Една... 200 грама ориз. Една чайна чаша. Да. Сега ще добавите червен пипер. Червен пипер. Като количество? Ами една супена лъжичка така. Да, сега ще сложим малко чубричка. Горе на чайна лъжичка. Започва да ухае приятно. И черен пипер. Също. Нека да обясним защо е важно да се пече в гювеч и така по-продължително време. Глиненият съд придава по-друг вкус на яденето. Още от на времето пак са готвали и боб в глинено гърне. По-вкусно яденето. По-бавно се пече, докато загрее глиненият съд. И след това вече на тих огън става вкусно яденето, по-продължително време наистина се пече, обаче е по-вкусно. И малко сълчица ще добавим.
Малко, защото зелето е солено. Месото е вкусено. Да. Сега с какво следва да продължим? Започваме да зареждаме в гювеча. Сега ще нарежем бекона. На лентички. Да. Така и пристъпваме към зареждането. Така. Слагаме, ако е по-голям листа, два листа. Те са по-манички, слагаме трички. И зареждаме една част от бекона. Вероятно продуктите ще се редуват. Да. Това също е много интересно. Така. И започваме да зареждаме изпърженото зеле. Стъпваме към свинското месо. То ли ще бъде най-отдолу? Не се нарязва на малки парчета, на големи остава. Като количество, колко е месото? Килограм. За този размер на гювече е напълно достатъчно. Да. И зареждаме пилешките бучета. И отново зеле. Да, зеленце. И дойде реда за наленичката. Тя се нарежда по краищата на съда. Така подредени продуктите. С какво продължаваме? Продължаваме с бекончето. Най-горе слагаме бекон. И така едно зелево листенце. Отгоре. И заливаме с една чаша зелев сок. Една чаша.
вода. Това е достатъчно ли? Малко да я отгореш. Е така. Не бива да плуват в течност. Да. Те си пускат сок и малко вече от тази марината. За допълнително вкусяване. Да. Поставя се капака, да, и... поставяме капака и го поставя в фурната да се пече. Казахте, 4-5 часа. 5-6 часа максимум се пече. На колко градуса? 110 градуса. Най-напред малко да му дадем по-силно да заври. И след това и се остава. Се намалява и аз го слагам през нощта и се пече само, пък аз спя. Добре. След като стане готово, отново ще го покажем на зрителите. Поставяме капака. Сега го поставяме в фурната за готово за печене. Капама. Необходими продукти. Свинско месо 1 кг. Пилешки бутчета 2 броя. Бекон 200 г. Свински наденички 4 броя. Кисело зеле 1 буркан. Ориз 200 г. Зрял лук 2 големи глави. Олио 1 чайна чаша. Зелев сок 1 чайна чаша. Вода 1 чайна чаша. Червен пипер 1 чайна лъжица, черен пипер 1 чайна лъжица, горчица 1 чайна лъжица, соев сос 1 чайна лъжица, по 1 щипка чубрица, градински чай и майорана. Субтитры сделал DimaTorzok.
фолклорна трапеза продължава. До тук видяхме как в Писарево готвят яйца с лук и как в Мерданя приготвят капама. Сега е време и за десерта. Следва да видите отново една много стара рецепта, която в Лясковското село Козаревец наричат кумбаста. Това е варена тиква с сушени плодове. Но как точно се приготвя този десерт, нека да видим сега. Рецептата е заснета в културния клуб на пенсионера в село Козаревец. Как се казваш и какво ще ни представиш ти? Аз се казвам Марийка Златева, от село Козаревец съм. От 1996 година участвам в пенсионерския клуб и в пивческата група участвам толкова години и в кулинарните. И така продължаваме до днес. И до сега представяхме все местни ястия. Сега идва ред и на десертите. Сега ще направим тиква, варена тиква с сушени плодове с сливи и кайсии. Това е интересна рецепта. Тя си тук от Козаревец, така ли? Козаревска рецепта и ние я наричаме кумбаста. По нашему Козаревску кумбаста. Има интересно наименование. Да ни кажеш от каква тиква се приготвя този десерт? Десерт се приготвя от тиква цигулка. По нашему му викаме цигулка. И взимаме на тиква, средно голяма тиква, нарязваме, обелваме, измиваме, обелваме, нарязваме на купчета и я слагаме да се вари. Заливаме я с тая цигулка, където аз съм я приготвила, и заливам с 600 мл вода и сушени сливи 300, около 300 грама. И я слагам да ври. И като ври, я послаждаме, опитваме я на вкус, послаждаме я и да ни е сладко. Добре, хайде да покажем как се приготвя. Използва се цигулка, защото тя е по-мека, така ли? Да, по-мека и за сега едно време бабите ни по нивята са сели простите, обикновените тикви, наричахме ги свински тикви, а сега в градините сеями тия цигулките и те са по-вкусни и по-сладки. И затова вземаме от тия. Специално аз имам такава. Нямаме от обикновените тикви. И затова вземам и обялвам я. Измивам я, обялвам я, нарязвам я на купчета. От кого си научила тази рецепта? Ами, майка ми, баба ми, свекърва ми. Често ли си приготвяш? Често си приготвяме този десерт, защото е много сладък. И внуците ми и те я харесват. И сина ми и снаха ми, всички те вкъщи. Си обичаме тиквата, пък си е и полезна. Какво друго си приготвяш от тиква? Ами, тиквенци. Тиквенци. Иначе печем с ориз, с мляко заливаме. Много такива десерти правим. Но най-ни сладко варена тиква с плодовете. И сега я съм обелила, нарязала и заливам и я варим с сушените плодове. Сега нарязахме тиквата. Наливаме гореща вода, заливаме тиквата. Колко да я покрие? До средата на тенджерката, колко ти тиквата. До средата на тенджерката заливаме с гореща вода, слагаме я да при. Като повари 15 минути, вземам плодовете, сините сливи и кайсиите и ги нарязвам на ситничко. И след това ги слагам в това, в тенджерата. И като поври, поври колко, един час, час и нещо. И 15-20 минути и тиквата е готова. И след това вземам долу-горе половин килограм захар. Захар. И я слагам захарта.
И като поври малко да се стопи захарта, я махам от котлона и става много хубава, вкусна и сладка, и да не е сладко. Да ни разкажете малко така какво сте запомнили от едно време, как са се сушели плодовете и след това си използвали. Видите, баба вземаше едно сито надупчано и на него слагат това, слагат сливите и с ръка търкалят така по ситото и те се надупчват и ги застиламе с едни тинзух по-нашему, на времето е било нещо като кинарени платна, по-тъничко, така-така, но. И с него са заливали, загъвали плодовете, да не ги кацат мухите, да е по-чисто. А сега вече правим компоти, по-рядко сушим, нямаме тия обичай да сушим. Рядко вече не сме от по-младия свят, не сме както стария хора. Сега има много, много плодове, пресни и няма нужда от сушение. Тиквата е почти готова и слагаме плодовете. Разбъркваме добре плодовете, навсякъде да има, и по средата, и отгоре да остане завит. Изчакахме плодовете да се сварят и слагаме захарта. Разбъркваме добре, малко от малко, да бутнем да не да залепне отдолу на дъното. И така тиквата е готова и да не е сладко. Студена или топла се консумира? Студена. Тиквата е студена, се консумира и е много сладка. Приятно на вкус. Подрака.
16-ти Черноморски събор Еврофолк, 4-9 септември 2019 година, Царево, Китен, България. Участници: хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. След гостуването ни в Писарево, Мертания и Козаревец, сега е време и за град Хисаря. Там ще пребиваваме, за да ви покажем едни наистина етнонаходки. За тях ще ни разкаже Марияна Вълкова, която е ръководител на децата от Кръжок Сръчковци и групата за автентичен фолклор към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров, град Хисаря. Всички те през юни бяха участници в инициативата «Споделени традиции. Път през времето», съпътстващо събитие на 8-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, която всяка година се провежда в град Хисаря. Ще видите отказ от официалното откриване на събитието «Споделени традиции. Път през времето», което имаше за цел да запознае гостите и участниците в шампионата с най-характерното от етнографията на Хисаря. Ще ви запознаем с нашата богата колекция от носи и накити в квартал Момина баня. Искрено се гордея с това, че съм секретар на това читалище и продължих и продължавам една традиция, забравена от преди 200-250 години. Тук ще видите на тази маса манистени плетени накити, които включват гердани, колани, запавти. Те са, както казах, от преди повече от 250 години дошли от нашите баби и прабаби. На другата маса, там в ъгъла, ще видите плетива от сламки. От сламки и царевични шуми. От царевичната шума правим такива кошнички, които се плетят и шият едновременно и вие ще може да ги разгледате подробно по време на фестивала. През цялото време ще виждате различни видове демонстрации на плитани на фуркет. Може би по-възрастното поколение си спомня, когато през миналия век плетеха такива кърпи, било за през лятото да ги носят, било за специално стилизирани за фолклора. Ще видите и сламени кошнички, сламени пръстенчета, сламени дрънкалки, цанцарки и нашите носи, кукерските маски, с които е богат нашия квартал Момина баня. Тук са изложени двата вида. Единият вид е маска капела и капела образ. Това е високата кукерска маска, която е от порядъка на метър, метър и половина, особено красив, с много маниста, изработени с паети. Освен това представяме и няколко костюма. Единият костюм, с който ми виждате мен, аз съм облечена с празничния костюм, с който ще се явим днес на тази сцена. Освен това са представени два костюма. Единият костюм е зимен, зимно плисе, с шал, а другият е летен костюм, който е с такава кърпа, изработена на фуркет, с маниста и паети. Представиме и малко тъкани, така че ще имате възможност да се насладите във всичките три дни и с най-голямо удоволствие да обясним и да поясним на всеки, който се интересува от нашите прекрасни неща. За този труд читалището ни е номинирано от Асоциацията за развитие на изкуствата и занаятите в България за читалище-пазител на традициите.
Още веднъж много се гордея с това нещо и съм благодарна на всички мои жени от групата, които помагат и да предаваме това наследство на децата от кръжок Сръчковци при читалището, който от 8 години вече работи непрестанно и се явяваме по всички музеи на България и там може би някъде сме се срещали с някой от вас. Това беше всичко за днес от Фолклорна трапеза, приятели. Гледайте ни следващата седмица, когато кулинарното пътешествие ще продължи. Имайте хубава седмица и до скоро!